Здравейте, потребители от YouTube. Аз съм Кандах. Аз съм Криско. Това е един идиот Криско, както чухте. Няма значение сега. Нека това е Той да съм махал тук. Добре. Ще направя една томбулка, която включва 2 Pro 4 сета, 2 Sharpness 5 меча, Fire Aspect 2 и една Full Bradva. 2 Haste двойки и 4, 4, 8, 4, 32. 32 Golden Apple-ки. Някой взе Full Bradva-та, някой взе Full меча, ще го чупа. И 10 лега. За да се запишете, трябва да напишете запис, вашия ник, примерно съм Кандах. Опа. Обърках. И вашия скайп за връзка. Моят скайп няма го казвам кафе, така. Томболата ще изтегли на 30 абоната. Айде да сме по-скромни, 30 абоната. Добре, няма значение. Това е от мен. И чао!